Здравейте, бе, играчи! Къде ви посрещам? В цех за безалкохолни напитки. Тук правим безалкохолно, а другата фабрика е за минерална вода Княжево. Много продаваме и не имаме никакви пари. Но аз днеска ще ви отворя един iPhone, защото не имам пари, но съм взел заем, взел съм кредит, за да си купа iPhone, да бъда газарче, да ги снимам с iPhone-че. Сега ще ви направя един анбоксинг, но няма да ви кажа колко пари съм го купил, защото парите не са мои. Аз съм беден и прост. Имаме си 2 години гаранция, трябва да му лепим един протектор. Сме взели задължителен е протектора, защото после не може да си купим друг. Чай да го отвориме, малко е тъмно тук, бе, брат ми. Какво се случва тук? Ебати якия телефон. Стария ми. Ма аз айфоните като го взема и го ползвам 4-5 години. Това го имам от 2016. Щопа да не си взема пак. Нищо, че ще фалирам. 128 гигабайта. 11. iPhone 11. Е, за Pro вече щехме наистина да фалираме. Щехме да сме... Я какъв е. Чай го светнеме да видиме. Ще тръгне ли? Не, има ли да тръгне? Май трябва го зареждаме 12 часа, аз ще се тръгна по-рано от работа. Има си сушалки, има си простотики, кабел за зареждане. Между другото, с неоригинален кабел за зареждане си развалих миналия iPhone батерията. Не трябва да слагате лоши кабели за зареждане, те са си стандартните сушалки, само че са по-различно опаковани. Фактически без това пластмасовото, вече и iPhone се циганят. Няма го онова пластмасовата кутийка, някакви картони слагат и те се бати сметаняците. Бонжур, какъв бонжур, бе, ватко, няма ли български тая джаджа? Няма, разбира се. На китайски не разбирам. Май да не го натиснем, после не мога да го правим. Еле, еле, тук стана още по-лошо. Още по-лошо стана. Хело, ай. Хело, хело. Да, то тук ще си го избереш. Чай са. Айде, сине. И вече от него ще ви снимам. Аз за него, за това ви го взех. Сега да ви снимам тук от морето. Едно от друго. Абе, не му сложихме картата. Ебати смутаняка, не му сложих картата. Чай му сложим картата. И между другото, продавам 2 телефона. iPhone 6s 64 GB и Xiaomi, с което снимам в момента, Xiaomi Mi A2. Про ли се водеше? Не знам какво се водеше. Ето го това, готов е да ви снимам, да ви качвам клипове. Служихме му карти, работи и вече сме професионалисти. Вижда се всяка прашинка на клавиатурата, която е много мръсна. И ще го бъде! Еми, това е, какво друго да ви кажа? Какво друго да ви кажа, приятели? Тука бачкам. Пълна мизерия покрай мене. Това се нарича творчески хаос. Интелигентните хора винаги покрай тях е бербат. Покрай тях винаги е хаос. Като дой колегата тука чисти, аз разсвърнам. Това е положението. Пари вече нема. Изхарчихме всичко. Айде, че се видиме в някой друг спектакъл. 19-ти заминаваме на морето. До 9 август. И там ще харчиме пари. И накрая ще дадем репички. Теглили сме кредити. Това е живота. Кредити и заеми до гроб. Айде, много ми се искаше вчера да ви пусна песа. Заклевам се, записах епизод. Играх с Бенфика, паднах 2-0. После играх с Милан, играх още 2-3 матча. И елгатото се е развалило. Развалило ли се? Драйверите ли са развалени? Не знам. Като се върна, ще го преинсталирам, ще го оправя. Те, това е от мене. Айде, чао, до нови срещи. Беше ви приятно. Мерси.